спомняте? Павло като вас. Разкажете ни за някоя ваша весела бела, за която се спомнят. Ами, аз точно за бела не мога да се сетя, но когато започна да тренирам вдигане на тежести, аз при това свирех на гайда и криех от моите родители, че ходя да спортувам. И то така в продължение на, може би, 5-6 месеца. Спомняте ли си кой ви беше любими предмет в училище? История. Как се озовахте в залата в щанги? Съвсем случайно, аз, както казах, свирех на гайда, тренирах тайно до така нещата, когато тръгнаха много бързо при мен и се наложи да предоставя свирех на гайда и започна с спорта. Но съвсем случайно започна да тренирам. На времето имаше летни бригади, винаги знаете тези неща. И така, на улица, на една сметка, няма треньора, който ме откри. Така започнах. Кой е най-ценният ви медал? Трудно разделя медалите на ценни и неценни, защото във всеки един медал аз съм вложил максимално труд, но като качество, като постижение на най-високия връх, това са олимпийски игри, най-вероятно това е. Кой е бил най-сериозно ви съперник, пред който сте се изправили? Най-сериозен съперник беше щангата. Моята майка знам, че имате намерение да се върнете в Шумен, за да тренирате децата. Затова няма как да не ви попитам, виждате ли някой от децата в Шумен бъдещия Иван Иванов? Ами аз си прекратих договора в края на миналата година, така че вече съм в Шумен. Просто съм си дал малко почивка, защото много години ми се събраха като главен треньор на България, близо 14 и имаме такива обещанията от общината, ще се направи зала и да се започва да се работи. И накрая ще ви питам, какво искате да кажете на шуменските деца? Аз казах преди малко, искам да им пожелая да спортуват, защото спорта е здраве.